120 години. Тъмнини дълбоки, там в дънгорите атонски високи, в скромна килийка потънала в сън, един монах тъмен, непознат и бледен, пред лампа жумеща пишеше наведен. Що драскаше той там, умислен? Един, житие ли ново, нов ли дамаскин? Най-после отдъхна и рече: конец на житие ново аз турих венец. От днеска нататък българският род история има и става народ. Нави моята книга, тя е вам завет. Нека се преписва и множи без чет. Нека той познае от моето писание, че голям е той бил и пак ще да стане. Как с много кралства имали сме бран, от царе велики взимали сме дан. Как се Крум през славни с Никифора би и от черепа му даже руйно вино пи. Че и ние сме дали нещо на светът и на вси словени книга да четат. Той мълвеше тос мъж в килията скрит, с поглед умислен в бъдещето впит, и фърляше тайно през мрака тогас най-първата искра в народната свяст. Името му беше знак сред тревога. Властта беше вредом, невидима, строга. Обсаждаше 20 града наведнъж, за да улови тоя демон вездесъщ. А той бе невидим, фантом или сянка. Озове се в черква, мерне се в седянка, покаже се, скрий се, без знак и без след. От всякъде гонен, навсякъде приет. Да носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна и да каже тайно 2-3 думи нови на онез, що влачат тежките окови. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна обща веселба. Веднъж на събрание едно многобройно той влезна внезапно, поздрави спокойно и лепна плесница на един подлец и излезна тихо из малки градец. Защото подлецът, шпионинът, мръсникът в уния дни мрачни, що робство се викат, умираха тихи на своето легло, с продадена съвест, с позор на чело. От лице му мрачно всички се бояха, селените прости светец го зовяха. Избрани, издушени в тайни места, слушаха с трепет и зяпнали уста неговото слово сладко и опасно, и тям на душата ставаше по-ясно. А семето чудно падаше в сърцата и бързо растеше за жътва богата. Днес селото глухо, утре в някой град говореше тайно за ближний преврат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гробът и че време веч е да възстане робът и щастлив е онзи, който вдигне пръв народното знаме и пролее кръв.